Штатите. Остава на тревата. Стив Траоре ще достигне до тази топка. В наказателно поле. Подаване успоредно на гол линията и Локомотив София бележи. Ивайло Найденов праща топката във вратата на Етър в 89-та минута. Гостите от София, след като преди броени секунди направиха изключително сериозен пропуск, сега отново се озоваха на добра позиция и Ивайло Найденов, който се появи през второто полувреме, праща Локомотив София на пътя на трите точки. Още веднъж подаването към Стив Траоре, който стигна до топката. Имаше достатъчно време, за да изчака да се наредят неговите съотборници в наказателното поле пред вратата. Не бе притесняван кой знае колко от Ван Ранкин. Не бе скъсена дистанцията към топката. И след като Димитър Митков не успя да достигне до това подаване, Ивайло Найденов прати топката във вратата на Етър за 2-1. Още веднъж хубавото центриране е с влизането си Стив Траоре много бързо успя да изпъкне.